Полет момата не море, руци коци плела, коци плела то не море, църни очи клела. Клети да сте, мои черни очи, що гледахте, а сега задремате. Не видите каква паша мина. Поминали са три синджира роби. Първи синджир се млади девойки. Втори синджир се млади невести. Трети синджир се млади момчета. У девойки мома не либена. У невести дете не кръстено, у момчета момче не бричено, това си е моето първолюбе. Полет момата не море, руци коци плела. От Слаковци и да им подаря една грамота за техното чудесно изпълнение и също така на Светла Райчева направо чудесни песни. Благодаря от сърце. Заповядайте. Тези песни се пеят в Граово, за сведение, който не знае.